Здравейте! Тук ще ви покажа как да надградите вашия акаунт от обикновен акаунт към акаунт, който е за wellness консултант, който ви дава правото да създадете регистрационен линк и да каните ваши приятели. За целта тук сме в заглавната страница, идваме на полето акаунт и избираме този лилавия бутон обновяване на моя акаунт. След това тук ви се изрежда тази страничка с най-общи въпроси и отговори. Важно е да знаете, че единственото нещо, което се различава е, че всъщност имате този линк и започвате да получавате парични комисионни, след като поканвате хора да създадат свои акаунти в doTERRA. Натискате първи стъпки. Тук ви пита още няколко неща, но идеята е, че трябва да си добавите, ако ще бъдете в съдружие с някой, доста често семейства, тук така наречения съзаявител или co-applicant, но в повечето случаи, когато сте си сами, ако сте фирма също си остават данните непроменени, потвърждавате, че сте на поне 18 години, ще сте съгласни с правилата и условията. Съветвам и все пак да си ги прочетете тук, да си ги отворите в допълнителна страница. Ето тук приеми и продължи. И продължавате на следващата стъпка. Вашата лоялност се възнаграждава и всъщност вече сте готови. Вашия акаунт е надграден, вашето пътуване като wellness консултант започва сега. И всъщност от тук насетне вие имате и вече моя офис. Това е мястото, където ви се показват бонусите, Power of 3 тула. Има много хубави турчета, които ви съветвам да си разгледате. Можете да ги разгледате тук от популярните линкове и има тук различни репорти. Аз ще направя различни видеа за всеки от тези репорти, за да може да знаете къде да гледате. Но в общи линии тук ви показва колко сте спечелили с комисионни. Важното нещо, което на вас ви е нужно да знаете е My Website Settings. Като дойдете тук, всъщност това са ви сетингите и това е линка, който ви се създава и който може да споделяте. Като го създам аз, ето по този начин, ако го ренеймна, може да отида. За принципно това ми е на друг. Добре, както и да ще го покажа без да го ренеймвам, или може би да го ренеймна все пак, за да ви покажа как ще стане. Save Changes. Извинявайте, очаквах, че е по-интуитивно. Валиден имейл адрес, явно имам някакъв проблем с имейла, но ето това е линка и когато го споделя с някой мой приятел, на него му се отваря тази страница, като вие можете да си я правите супер индивидуално да изглежда. Той трябва да избере Join and Save и при което Join doTERRA избира в кой регион по света се намира, може да е дори в Австралия, в Африка, в Канада, в Щатите и избира съответния език, примерно ако е в Европа. Защо не се зарежда? English. Добре, сега тук ще изберем България и вече като изберем България би трябвало да даде и български. Добре, continue и всъщност тук може да си избира следващите, да си избира кит или продукти от каталога. Ако избере от тук, може да види целият каталог и да си избира като в меню нещата, като в обикновен онлайн магазин. Другия вариант да поканите човек да се създаде свой акаунт е като отидете отново в магазина и от тук направите линк генератор. Като линк генератора, само секунда да се върна на български.
Като линк генератора, ви съветвам, ако дадете регистриране, ще даде нещата с 25% отстъпка, ако дадете продукт, ще даде линк към сайта без отстъпката. Аз винаги съветвам да бъде с регистрация, за да може да се брои човека към вашия екип. Съответно, пак можете да изберете за всички държави. В случая най-често ще регистрираме хора в България. И по този начин, ето тук отново имате изброени всички сетове, с които може да ги регистрирате, както и можете да ги регистрирате с такса и продукти, които вие добавяте. Тук различното е, че трябва да пишете продукта в сърча. Примерно, я да видим див портокал ще излезе ли. Излиза и на български. Супер, защото съм на български и търсачката работи. Но е малко по-тромово, отколкото от другия вариант. Предимството какво е? Че после ще ви покажа, че може да добавите други продукти. Аз нали го добавих този див портокал? Див портокал. Добавете. Ще добавя ето така. И сега всъщност какво ни показва, че ако поръчаме само дивия портокал с такса, той ще има такса регистрация и ни казва: създайте персонализирана поръчка, добавете още 134 пиви, за да покриете критериите за безплатно членство. Примерно мога да дам 10 диви портокала. И ще имам 155 точки и таксата за регистрация отпада. Сега в случая не знам дали ще имате такъв клиент, но просто в търсачката си добавяте различни продукти. Хубавото е, че като дадете следваща стъпка, ще ви се добави, нали, трябва на регистратор да излезе вашето име, следваща стъпка. Ще се види и безплатния подарък в някакъв момент, който важи все още до края на месеца. Ако регистрирате човека през Диамантен клуб, давате Yes. В случая не е активен този клуб в момента и не може да се отметне, да се сложи тук, но ако се прави през Диамантен клуб, новия член получава допълнителни подаръци и всъщност вече сте готови. Можете да копирате адреса, можете и от тук да го копирате и ако си го пейснете в нов прозорец, ето, така ще изглежда за вашия приятел. Ето, изберете комплект, като той може да добавя и да коригира неща. Примерно, хайде един дифузер да си добавим. Хайде. Добавиха се 2 дифузера. Сега ще чакаме да се добави един дифузер само. И човека продължава с своите данни за създаване на акаунт, плащане, доставка, последна проверка и така. И в момента, в който той завърши поръчката и я плати, вие ще получите потвърждение. Ако избере да плати поръчката по банков път, няма да получите потвърждение. Интересно ми е в момента дали се... Да, нещо не виждам да се начислява подаръка дифузер, но въпреки това вярвам, че скоро ще се... В смисъл към следващите стъпки някъде трябва да се види и той. Ако не се види, той е активен до края на януари, така че дори да не се види в поръчката, ще се обадим на съпорта и ще добавим и това нещо. Успех в споделянето и в апгрейдването на акаунти. До скоро!